тинейджери да попаднат на съдържание с насилие, следвано от екс. Според проучването сред повече от 10 000 от 13 до 17 години. Нови закони трябва да влязат в сила в следващата пролет, според които технологичните компании ще бъдат изправени пред големи глоби, ако не успеят да внедрят проверки за възрастта, за да попречат на децата да виждат вредно или неподходящо за възрастта съдържание, включително сериозно насилие. От Лондон, Веселин Павлов. Прогнозата за времето е на синоптика Илиян Господинов. След обяд облачността от север ще продължи да намалява, на много места до слънчево време. Предимно в Дунавската равнина, горно-тракийската низина и източна България